И здравейте, чудисти! Аз съм Николай. А това е School Driving 3D. И да. Ще играем на... Също така мисля да събера в този епизод пари за Range Rover. И нека започнем да играем, да караме от тук. И welcome to the tutorial. Скипвам ги, понеже... Чакайте. Саланка. Усилах лицевих малко. И сега. Опс, чакаме снайпо. Така и рекламират там Бентен. Но чакайте се. Съжалявам, но може би ще се преклепя цяло. Всъщност мисля, че следващата кола след Range Rover, мисля, че е как беше, как се каже? Ауди, да, Ауди. И Тридесет километра в час, 30. Опа, 40 до. От тук може да караме с 50 вече. И чакайте малко. Да дадем газ малко. Все пак ме чуете, че 1 минут. Пак с килом 50 мога да 50 мога да се дигам. Не, сега. Колко пари ми взеха за електри. И оп, ще да ме на това, да се пада. Защо не ми даде бонус? Хоп, хоп. Така.
ще му дадем малко газ. Да минем тези базни буклуци, трошници и всяко такива. Хоп. И колко майсторско го минах. Ниче майсторство, обаче някакво точно очаквах, че ще светне червено. Ох, човек, щях да блъсна човека. Какво? Какво? Той се блъсна в мене. Не бях аз. Не бях виновния аз. Да ви кажа само. И как той му той му докосна само и вече умрява, не знам какво стана си едно. Не ми никакво пари следващото е за 20 000. За колко експириенс да се залакомим? На нас колко ни трябва? Трябва ни 3000. Ето нашия челендж 2 ще ходим. Докато се режда, някакъв езика да говорим. Drive and common нещо си. Да карам. Нещо си там да карам. Common си. Апсаланка. Вау. Вау, какво става с тази кола? Тази кола нещо има. Ще го рестартна. Нищо не мога да разбера. Трябва да направим така и защо колата е толкова голям буклук. Тя чистия буклук. По принцип колата. Марката като цяло. Ама той не върви тъй. По принцип нещо са. Challenge Drive and Comments и нещо опасно май. Comments. Доста трудно се управлява. Speed limit. Crash. Да. Те ако можеха и още колко неща ще да ми сложи. Знаете ли какво? Май няма да минавам тези чалленджи, че са ужасни. Тези чалленджи просто нямам думи за тях. Тези ще направим един фрирайд. Но. Фрирайд? 40 000. Аз мисля да играем с кое да играем? С BMW, колкото и да е гадно. Ще сложим на мап 2. И сега стигаме. Ще караме. Сложил съм циклона явно. Вау. Не ми взе. Доколкото разбирам, май тук мога да се карам на воля. Както искам, без да ми взема нищо. Дъвче. Мисля да го пусна на фърстел пръстена. Как исках да се врежа в това нещо.
Я да пуснем, да пуснем и следващите фарчета. Да, сякаш мога да правя който съм. Аз мисля, че да в главното меню да взема Мерцедеса и да карам. Селектвам и за 3000 са играем. Представете си да минете с всичките тости, даде сигурно може да си купите вече и другите, освен коле. Не само коле. Drive finish off. Съжалявам, че не говоря много, обаче съм средоточен. Искам да го мина. Да, и пак искам да ви кажа, съжалявам, че не говоря. Малко съм средоточен. Дали ще мога да го мина? И ти ауди да го мина. Да го изпреваря така. Uh-huh. 200 мисля, че да го добави към самата награда, дето. Опс, ще да се блъсна. И тук е време да изпреварваме. Да свършва по-бързо, че не знам просто какво ще правя без си. Но. Щях да се крашна. Ох, ще да ме блъсне това. Може да караме с 90. Ама аз не мисля, защото е расте. Какво правим? И фейл. Ами. Нищо не мога да правя. Horsepower. Weight. Body color. Body color. Мога да отида. Опс, съдманка. Еми, хора, мисля това да бъде от епизода. И до следващия.
Казах до следващия. Казах до следващия.